само да това да кажа. Срещата продължава, просто ще бъде на два етапа. Да, добре. Прощавайте, първата среща, само която печах в момента, тя с кого и какви са исканията на тези хора? Вижте, вижте, много е важно да се разделим нещо. Вие сте се разделили на такива, които искат за бранша да се свърши нещо и такива, които искат оставка. Ние ясно и категорично и септември при протестите и сега категорично заявяваме, че ние политически искания нямаме. Няма как да искаме законодателството, което в момента се подготвя да се промени и да искаме министъра да се тръгне. Какво точно може да свърши един министър, когато финансовия министър определя финансовата политика на държавата? В момента това е причината да сме разделени на две групи.